Ето ми отново студиото на спорта в Обектива. Сега казвам добър вечер и вършил на нашия специален гост днес, Владимир Николов, футболист на Септември. Добър вечер. Първо, честито. Спечелихте купата на Българския футболен съюз, което е нещо като шампиони или така. Бихте в финала Черно море, ще играете в младежката шампионска лига, което е едно чудесно място за изява. Как се чувстваш първо и радвате ли се ти и твоите отборници, как го приехте? Лично аз се чувствам перфектно, тъй като се умях да вкарам два гола. Настроението в отбора е уникално. Черпихме се, радвахме се и гледаме напред. Сега е да шампионската лига. Говорите ли си там с другите звена, тъй като това е много сериозно място, където освен, че ще играете с добри отбори, може да бъдете и забелязани от агенти, менеджери. Това може да направи един скок в кариерите ви доста сериозен. Да, но до тогава има, както казах, има бая време. Няколко матча, които са също важни. Пък като дойде време за шампионска лига, ще го мислим. Да, наистина това би могло да бъде голям шанс в живота ни и ще се възползваме от него. Очаквате ли го това? Как бяхте подготвени преди матча с Черно море? Пътят ни до финала беше изключително лесен, бих могъл да кажа, тъй като избегнахме Лудогорец, ЦСКА. На финала също отбора на Черно море не беше кой знае каква пречка и смея да твърда, че лесно съумяхме да спечелим купата. В шампионска лига обаче няма да е лесно, нали? Със сигурност. Осъзнавате го, че ще ви бъде доста по-трудно. Да. Психически готови ли сте? Тъй като и там ще има разлика като цяло в всичко. Аз бих казал за мен, че съм готов. Също смятам, че и съотборниците ми, и те са готови. Вкараш доста фалове. Това ми прави впечатление. Сега гледахме тук от покритието, което и нашите зрители ще видят. Гледаш ли от някой, тренираш ли специално? Защото ми прави впечатление, че ги биеш сега като доста завършен майстор, нали, на твоята крехка възраст. Благодаря. Обичам да прекарвам свободното си време, гледайки клипчета. Наслаждавам се на, така да кажа, батковците, които го правят в пъти по-добре от мен. Също така, след тренировка прекарвам голяма част в практикуване на фалове, как да ги бия с фаут, със сила. Затова мисля, че толкова добре ми се получават нещата. Разбира се, не с всеки фаул е вътре, но се радвам, когато влезе. Кой гледаш? Каза, че гледаш клипчета. На кои футболисти фаулвете? Много ми харесва Коутиньо. Също така и Неймар, който ми е любимия футболист. Това са футболистите, които се наслаждавам, гледайки така. Роналдо не го споменаваш и той ги вкарва така. Да, но доста специфичен начин. От доста време не е вкарал Роналдо. Да, така е. Ама не се знае, на него предстои. Да, имате реванш и с Байерн Мюнхен. Вкарваше колко беше? Вкарал 4 или 5. 11 поредни мача не му бяха. Не си. Да. Да, беше вкарал гол. Какво мечтаеш от тук нататък в кариерата? Тъй като Николай Митов те взима и в първи отбор на Септември. И там също предстоят сега доста интересни плейофи. Можете да стигнете и до участие в финален матч за Лига Европа. Там как ги виждаш нещата от твоя гледна точка лично? Мечтата ми е да стана голям футболист, нали, да играя на най-високо ниво. Относно мъжкият отбор на Септември, аз съм изключително благодарен на всички, които, нали, са зад мен, които ме подкрепят и ми дават шанс. Наскоро направих дебют, за който отново съм изключително щастлив. Това да е шанс, от който аз трябва да се възползвам и целият този труд, който съм полагал до сега през годините, се надявам скоро да се възнагради. А чувстваш ли вече, че започва да се възнаграждава? Тъй като за един млад футболист като теб е доста сериозна стъпка да започне да става част вече от първи отбор, да му се дава шанс в съвсем различно, нали, е нивото от юношите. Да, усещам, че постепенно, нали, нещата, смисъл, трудът ми се възнаграждава, но това не значи, че аз трябва да спра да се трудя. Напротив, трябва да се повече и повече, повече усилия да полагам. И просто да се надявам, че нещата ще се получават. Харесва ми как говориш, защото много пъти сме
приказвали тук с наши гости, много добри треньори, които са били и на юноши, и на мъжки отбор след това. И точно има един такъв проблем. Това преминаване от юношеския футбол в, в мъжкия. Ти замислил ли се понякога, защо така се получава с някой? И при теб как виждаш ти да стане това по-леко? Това преминаване. Какво е толкова различното и какво толкова според теб пречи на младите футболисти да направят това нещо? В България нещата са много по-сложни, защото дискотеки, алкохол, цигари... Са това има нещ... навсякъде, не само България. Разбира се, да, но като че ли българската младеж повече се влияе от това. Аз съм човек, който нито пия, нито пуша, нито съм пробвал нещо. Избягвам да хода по дискотеки, предпочитам да съм си в нас, дори да игра на видеоигри. Може да не е най-полезното нещо на света, но начин по който аз се забавлявам. Относно нали, навлизането в мъжки отбор, здраво съм стъпил на земята, защото това, че съм направил дебют и имам няколко тренировки с мъжете, не значи абсолютно нищо. Има още много крачки да извърва, докато стигна най-високото възможно ниво. Дори и в България да е. На какъв пост най-добре се чувстваш? Защото знам, че понякога от юношеския футбол, преминавайки в мъжкия, доста често се сменят и постовете. Да, така се случи и при мене. Моята любима позиция е атакуващ халф, точно зад нападателя. Но сега ми се налага да игра като нападател, точно поради тази причина, че навлизам нали, при мъжете. А ти как се запали по футбол? Винаги ли си искал да бъдеш футболист? Нещо друго? Тренирал ли си? Тренираш ли? Как стана този процес при теб? Още от 6-7 годишен тогава бях от детската градина в Лъвчетата. И тогава, нали, къде на шига, къде на майтап. Просто чисто детско, нали. Но постепенно баща ми ме записа в школата на Славия, където прекарах 2-3 години, от 2008 до 2011. Тогава нашето семейство реши, че трябва да се, да се направи промяна и се преместих на Драгалевци в ДИТ. Аз и Асен Чандаров сме първите, които бяха на първата тренировка на ДИТ. Тогава на базата нямаше абсолютно нищо. И от тогава, крачка по крачка, нали, извървявам пътя от, нали, от най-малките гарнитури на ДИТ до мъжете на Септември. Тоест ти си един от първите? Да, аз даже съм първия. Първи? Да. Базата е страхотна, между другото. Доста често в България говорим, че няма добри условия, но вече постепенно нещата се променят. Съгласен си с това и това, което виждаш и в другите отбори, с които играете? Съгласен съм, да, защото особено тази миналата година направихме няколко пътешествия, нали, из цяла България. И единствената база, с която на ДИТ и на Септември мога да се сравнява, е с Новодогорец. Смятам, че имаме всичко необходимо да се развиваме, да гледаме напред. Всичко, от което един талант се нуждае. Ти имаш няколко пътешествия в други отбори. Да ги изредим. Манчестър Юнайтед, Лацио, Еспаньол, в Италия, в Аталанта. Разкажи ни там какво научи, какво успя да си откраднеш за себе си от тези тренировъчни кампове. С кои, да кажем, известни треньори или футболисти се видя, което ще бъде интересно, нали, за същите подрастващи като теб, а и за нашите зрители, естествено. Да. Мога да кажа, че отидохме да си сварим часовниците, така да се каже. И се вижда, че в Европа нещата не са както в България. Искам да кажа, че те са светлини години пред нас. И то не е толкова като качество или като база, нали? Колкото умствено и просто знаят какво да правят с децата си. Мястото, където най-много ми хареса, беше в Манчестър Юнайтед, разбира се. Там базата е наистина уникална. Треньорите се държат с децата както трябва и гледат да развиват своите таланти. Също така смея да твърда, че в Еспаньол успях да се запозная с някои момчета, които сега навлизат в мъжкия футбол. Дори двама от тях в момента играят в Борусия Дортмунд, Серхио Гомес и Санчо.
те са наистина невероятни футболисти, с които аз се радвам, че можах да се запозная. Тоест, казваш, че отношението там е по-различно, защото и аз съм съгласен с теб, че като футболни качества ние тук имаме много добри футболисти и сме по-технични, да кажем, от германци, да, от англичани и така нататък, но какво точно им е по-различно? Ти си видял, на много места си бил, между другото, ти си един от малкото млади футболисти, които е могъл да опита, да, тези различни методи. Смея да кажа, че те са по-подготвени от нас, по-добре физически са от нас, по-добре са умствено. И това са неща, които се работи извън тренировъчния процес. Те, на тях живота им е свързан само с футбол и няма неща, които да ги отклоняват от този път. Говорихме за това, за умствено. Ти как съчетаваш училище с футбола? Защото това също е много важно. Това е един от най-големите ми проблеми. Проблеми. Защото на мен ми се налага да отсъствам от училище изключително често. Но от американски колеж в София правят всичко възможно и седят зад мене, защото се надяват, нали, от мен да се получи нещо, за което аз съм им изключително благодарен. Наистина това е едно от най-добрите училища, не само в България, ами и на Балкански полуостров. Аз само мога да се радвам, че съм там, но наистина е много голям проблем отсъствията, защото на мен много често ми се налага да отсъствам. Което е разбираемо. Да. Но пък добре, ако не станеш много известен футболист, ще имаш и какво друго да правиш. Винаги един план Б, да. Точно така. Ами добре, пожелай си нещо за тебе в личен план, с отбора на септември до края на сезона. Какво искаш да постигнеш? Тъй малко като, остана до тогава. Да, тъй като шампионската титла в U19 ни избяга, на мен в личен план мога да си пожелая здраве, щастие, късмет. Пък на отбора ми да се представим по един много добър начин в Шампионска лига, без да докажем, че тази купа, която сме спечелили, е била заслужена. Пък каквото стане. Пожелавам ти аз да вкараш няколко такива красиви голове от фаула в Шампионска лига и да те забележат в някои силни европейски отбори. Дано. Още един ще ти благодаря. Успех. Сега отново се връщаме към базата в Драгалевци, тъй като днес ЦСКА 1948 победи Хебър и направи още една много сериозна крачка към участието си в втора лига. Вижте подробностите. Лидер в Югозападната трета лига ЦСКА 1948 постигна изключително важна победа срещу Хебър с 2 на 0 в матч от 28-ми кръг на първенството. Срещата си игра пред над 1000 зрители на стадиона в Драгалевци, като имаше и сериозна гитка от страна на гостите от Пазарджик. Домакините започнаха много силни и поведаха след по-малко от минута игра. Томислав Павлов се разписа с удар далеч. Още в следващата атака гостите имаха претенции за дуспа, но съдията Димитър Буров не отсъди такава. В 38-та минута футболиста на Хебър Цветан Павлов бе близо до това да си отбележи автогол, но вратаря Димитър Панчев успя да избие. Две минути по-късно Панчев фаулира Петко Петков и съдята отсъди дуспа за домакините, която бе реализирана от Димитър Гущуров за крайното 2 на 0. В края на полувремето попадение на гостите бе отменено заради фаул срещу вратаря Емил Михайлов. Двата отбора не създадаха много опасности през втората част и така закономерно ЦСКА 1948 се поздрави с победа с 2 на 0. По този начин армейците вече имат 6 точки аванс пред втория Хебър, 6 кръга преди края на първенството в Югозападната трета лига. И математически не се класираме, още не сме, трябва да сме на максимално концентрирани и да си изиграем всичките 6 мача до края. Аз искам да се извина за моя глас, но беше изключително емоционален матч и просто в хода на матча си загубих гласа. Какво трябва да подобри тогава отбора за следващата година? Ако приемем, че естествено играете в по-горното първенство. На този етап единственото, за което мислим, е да се класираме, така че трябва да изиграем още следващите 6 мача. Ако успеем да вземем всичките, ще сме изключително доволни. Не може да не сте мислили все пак от В до Б група, скокът не е малък. Много ли промени трябва да бъдат направени в един клуб, за да мине по-леко това изкачване нагоре? Мислили сме естествено, но на този етап сме концентрирани върху това да се класираме. Виждате, адмирации на Хебър гониха ни през цялото време, нямат грешка. Нормално беше първо да мислиме за класиране, а после вече да мислиме за селекцията за Б група.
Няколко думи за публиката днес. Може би близо 1000 човека се събраха. Имаше и доста сериозна гидка от Пазарджик. Над 1000 човека. Искам да благодаря на всички. Мисля, че се получи един празник. Искам да се обърна към всички армейци и да им честита на празника, който предстои. 70 години ЦСКА. Кани абсолютно всички да дойдат на нашия юбилей, на коктейла, който организираме във военния клуб, както и на матча след това. А тези, които преценят да не празнуват с нас, също искам да им честита празника и се надявам да разберат, че ние сме истинския отбор. Беше им обещано титла, беше им обещана купа, рейс, класиране в Европа. Виждате, че всичко това е фарс. Нищо такова не се случва. Ние обещахме, че ще дадем всичко от себе си. По честния път тръгнахме от най-ниското ниво и сме на една крачка от Б-група. Това е, което искам да кажа на всички армейци. Честит празник и нека ЦСКА бъде този славен клуб, който всички го знаем. Искам да кажа едно нещо, което така дълго време съм го мислил и искам да изкажа благодарен си за отбора на Хебър, който той е един доста добър отбор и благодарение на този състав, на техния качествен футбол, ни запазиха постоянно концентрирани, запазиха ни живи до последния момент. Не че са, той има още мача, но просто са един достоен опонент, с който е приятно да играеш такива мачове завързани и така да се каже възлови мачове дербите. Става дербита, когато има два равностойни, два добри отбора. Днеска показахме за пореден път, че сме по-добри отбор от тях и продължаваме напред. Сигурни ли сте вече в първото място след тази победа? Абсолютно не. Абсолютно не. Има още мачове. Ние следваме нашия път, както казах. Не делиме мачовете дали на Хебър, дали на Беласица Петрич. Просто всеки следващ мач е най-важен. Когато вече на теория станеме първенци, тогава ще се радваме както трябва. Първо да честим победата на ЦСКА, след като са ни вкарали 2 гола. Така са по-добри отбор. Трябва да признаем превъзходството, в смисъл превъзходството като числено изразение 2-0, но аз се гордея с моя отбор. Мисля, че сме по нищо не отстъпваме игрово на отбора на ЦСКА. Имахме си така своите положения, имахме добър контрол на топката, хвърлихме много усилия, накрая така опаднахме физически, не можахме така реално да направим този натиск, който така ми се искаше последните 10-15 минути. Но пак казвам, че мисля, че отборът ни е така на едно много високо ниво и нищо не отстъпва игрово на отборът на ЦСКА. Днес шансът беше на тяхна страна, вкараха ни 2 гола. Пак казвам, честитим, победата на ЦСКА напълно заслужена.